Може да ги отвориш. Happy birthday! To you! Цял живот аз съм гласен за това колко мразя миньони, братле. Хареса ли ви как го изпях? Добре ли беше? Какво ще кажете? Сега виж, има замисъл за цялата работа. Това е... Да ми почне годината гадно. Не, слушай. Замисъла на майка ти по въпроса беше, че ще имаш възможност това да го дестройнеш, да го нарежеш. I can't look. И така ще можеш да излезеш своята обич към миньоните. И тя просто иска да ме троне, братле. Защото майка ми е бати трола, разбирате ли? Отгоре това означава обичам те на миньонски. Обичаме те. Направи го толкова Чакай, по-зле, обаче, братле. искам да ти кажа, че тук имаше по-лош вариант, който аз бях предложила и той беше да пише отгоре: кажи ми, не е ли сладък? Защото е торта, сеш се. Бате, вие какво ми направихте? С обич, мама. Мерси, мамо. Was that the bite of 87? Do you have any ibuprofen? I got a headache. Папуйте! Не съм си представил, че ще си започна 27-та годишна с това да изям око на миньон. Трябва да го изкажи втората. Ти искаш ли да си хапнеш малко?